На 31 август, тък му се дойдох от море и вече съм в градината. Искам да видите една разкошна гледка. На 31 август 2025 година индийският люляк, тук отпред червената роза, разбира се, на къде без красивите тагети си. Много е пъстро, много е хубаво в градината. Дали, разбира се, тук отгоре ще видим и драконовите бегони в саксиите. Всичко се развива разкошно. Ето. Красотища и красотища. Ето така. Астрички. Индийският люляк. Една красива роза. Ето я къде е индийският люляк отзад. Така. Есенните астри са цъфнали. Разбира се, химерокалисът. Толкова красив цвят. Ето така сега ще направим. Има доста за изрязване, но една мини роза сега ще ви покажа. Ето тук. Цъфти, цъфти, цъфти и се раздава. Ето я къде е. Добре. Червената роза пуска нови цветове. Тая година розите много убиха наистина и се представиха доста добре. Така сега да минем насам. Диненият индийски люляк. Ето е розовата розичка. Много красива, така с контраст с индийският люляк. Много е хубаво. Тук пък имаме роза пепел от рози. Ето нови цветове. Тук отзад се крият и астрите, които подсказват, че есента се задава. Нека да минем така, да видим още хибискуси. Ето тук клетката. О, не мога да ни я плъзна. Толкова е хубаво. Ето и тагетите. Колко са хубави и шармантни, вижте. Цялата колона. Ето индийският люляк от тая страна. Червената роза, която отново е уникална. Нови пъпчици, разбира се. Така сега ще върнем тая страна. Има доста красоти все още. Жълтата роза, хибискусите. Изобщо цъфтиме. Ето тук един много красив хибискус. Виждате пъпчицата. Ето го къде е. Разкошен е. Ето тук така му отворил. Страхотно, страхотно, страхотно. Ето от тая страна хибискусите. Хубави, големи, разтворили. Розичките. Сега ще минем и по другия фланг. Я да видим тук какво се случва. Имаме нови цъфтежи от тях. Ето. Много красиво всичко. Ето още една красива роза. Цветово. Добре. Ало, тук пък тази колко е красива. Вижте я. Разкошна е, разкошна. Разкошна розичка. И тук тази маничката доста пъпки е пуснала. Сега отиваме долу да видим какво се случва, но като гледам доста нов растеж. Ето ги туите, милите ми туи. Няма да се разходим. Ето го зеленцето. Голямо, голямо, голямо зеленце. Добре. Вървим. Червената роза тук надела също е доста добре. Ето един хубав цвят. Така, продължаваме надолу. Тук големи вихрушки има нещо. Не се струва, но ще погледнем. О, леле, цинийките. Цинийките добре са стартирали. Смокинята и тя е доста добре. Тук астрите, лобелиите, тагетищчетата. Изобщо ето и разбира се, смокинята, която оставихме дърво, бързо расте. Почват цариците на есента, започват, но и розите ни отказват по никакъв параграф. Ето ги, продължават. Цяла година красят моя двор. Разкошни са, силата са си. А тук какво се случва? Метлиците продължават. Виждате, ето тук разкошно, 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 разкошно.
Като е разкошен просто. Розите също доста са нацъфтяли в страхотни цветове. Разкошни рози, виждате ги. Цъфтите се раздават. Ето го и хибискуса е нацъфтял. Всеки момент и другия ще разтвори. Ето от тая страна друга розичка ви показвам. Доста красиви. Отзад са блатните хибискуси, далиите. Този всеки момент ще разтвори. Тук ето и този, който много го обичам. Оцеля и той. А тук е богатството на далиите. Ето, разкош. Каква гледка. Само този хибискус също. Червената далия от тая страна. Ето ги метличестите хортензии. Разкошно. Този индийски люляк обаче не цъфна тази година. Не знам защо. Ами това е.